Здравейте хора, аз съм Алекс и днес ще минаваме ретри. Ако ви хареса видеоклипа, абонирайте се за канала и поставите лайк. А аз почвам. Не нагада. Що няма музика? О, няма музика. Къде е музиката? Няма. Къде? Както аз ще се опитам да взема всички монетки. Оп. Тук малко е неразбираемо, но минава се лесно. Сега, тук да разбера. Къде е тук? Така да се каже, бързо го минахме. Падна ми телефона, хора. Пак казвам, ако ви хареса видеоклипа, поставите лайк, абонирайте се на канала. Аз бях пак за вас, Crazy Alex и чао, хора!